Здравейте, приятели! Този път се намирам в село Керека, на 16 км от Велико Търново, в един голям парцел, който е разделен на две, с одобрени проекти и разрешение за строеж. Гледката е югоизток, към планината. Първият парцел е 750 квадратни метра, а вторият 701 квадратни метра. Продават се по-отделно или заедно, с обща площ от 1451 квадратни метра и възможност за изграждане на две еднофамилни къщи с идентичен проект. Проектите включват едноетажни къщи с РЗП около 140 квадратни метра, с гараж, дневна, с кухня и трапезария, две спални, мокро, котелно и баня и тоалетна. Архитектура, която е едновременно функционална и уютна. Имотът има издадени становища за ток и вода, готов е за присъединяване. Имотът е идеален да се превърне във вашия оазис сред природата. Всички документи и разрешителни са в мен. Заповядайте на оглед и да обсъдим заедно. До нови срещи! РБГ. Ние се подписваме под нашите обещания.